Ето, добре дошли в третия епизод на оцеляване. Както виждате, в миналите епизода щом направихме ферма, правихме тая канавка, която ще продължавам да обработвам, да стане нещо. Тогава ме реди да вземеш малко дръвце, защото нямам. Аз ли? Аз имам чай и се щитам. Това беше брутално. Да си бях щупил поне тия 3 блокчета. Само да правя градинка. Но аз имам малко, малко. Имаме 18 въглища. В кол. Факли ли се правиш? Аз имам 4 факли. Чакай, ти къде си? В каштурката. В бараката. Там просто. Колко дърва? Дай там, да. Ети 15. Ти там, ако не ти стигне, кажеш. Че се завъртя много неприятно. Градината е почти готова. Ако имаш някакво ядене, ела да го ставиш в печката. Правя печица. Да бе, сега аз мисли съм на едно бутче. Трябва да се ръфна нещо. Знаеш как искам да се направя сървър, ама просто не ми позволя самия там майпито ми става нещо. Аз не знам как се правим. Да си оцеляваме, да ни правим... Какво знае това работи. Готово, градинката е готова, само чакам да порасне. Тя сега го изпочива. То няма въглища, Има? Да, чакай. да. Ще съм много гладен. Где да беше сам? Да си дам ли да хапнеш малко? Дай ми да си хапна малко. Да, една печка да се изкача. Аз се две. О, Господа, так живи. Чакай. Ай се. Захапим още малко. Кич. Как се рисува в печката? Но ако се чудите какво правя, и аз не знам точно какво е, но... Сигурно ще реши така история, знаеш, да се надявам. Че ще стане такава. Ей, само нека ще донеса още хапнеш. Нали, че аз съм така строител. Аз съм градинар. Не мога да се обясня нещо. Вчера, като се привък да кача един клип, той беше към 20 минути дълъг, просто изписа, че не е възможно да се качи този клип, защото бил твърде голям. Или дълъг, какво беше, не мога да си го обясня, пък аз го коментирах. Пък съм виждал клипове по 4-5 часа. Което е удивително.
Вчера Мерси. Наплюх си краката. Уникален съм. What the fuck, що го пробигле? Може бях направил. Че това да ни е две... Чакай, не се изчупва в бяло. Какво стана с закуската, бе? в печката. Да вземи долници малко такова. Да ни прегорят. Чом. Да вземи песък да си направим стаканца. Имам 13. Тека са малко. Та градинка за колко дни са порасне. Се не види фаст. Това античин. Мразя го дъното. Дайте направим малко вратичка. Перфект. 55 пясък ще стигне ли? Да, това е даже много. Добре, редос. Ага, една врата. Не. Това сега. Добре, това беше днешния епизод. Да ви е харесало. Довиждане. Чао.